В днешния ден служители на сектор български документи за самоличност при полицейските управления ще работят от 8.30 до 19.30 часа. Ще се издават удостоверения за изгубени, откраднати, повредени, унищожени лични карти и документи с изтекал срок, с оглед гражданите да могат да упражнят избирателните си права. За целта те подават искане до 19 часа на днешния ден. Иначе машинното гласуване не затруднява повечето избиратели. Те заявяват, че се гласува бързо и безпроблемно. Добър ден, лесно ли ви беше с машина? От лесно по-лесно беше. За секунди гласуваш? За секунди гласуваш. Нема и 30 секунди. Хората се притесниха обаче за... Нема нищо за притеснение. Место нема за притеснение. Уверено си сядате без... Уверено сядаш на стол. Това е удобство сега, че е на стол. Не си прав. Трудно ли беше? Не е много лесно. Веднага гласуваш? Веднага, да. Припомняме, че в изборните помещения не се допускат въоръжени лица и такива, носещи предмети, опасни за живота и здравето. Забранява се използването на мобилни телефони, фотоапарати или друга възпроизвеждаща техника с цел заснемане начина на гласуване. Служителите на МВР се намесват за възстановяване на реда, когато това е необходимо и има съответно решение на избирателната комисия. Областна дирекция на МВР Благоевград е предприела всички необходими мерки за охрана на обществения ред, пожарната безопасност и осигуряване на спокойното протичане на изборния ден.